така. Аз съм на брега на морето и около мене има 6 лебедчета, които всичките обичат да ги храна от ръка. Ето ги. Ето. Хапвайте, момчета. Айде. Айде. Ето и този обича да взима от ръка. Ето и този. И този. Хайде. Хайде, момче. Колко наблизо са лебедите. И как се карат един с друг. Ето. Хайде, ето, има и на теб. Не се карай, ето! Айде, другия бял лебед, ела! Ти ли искаш? Ето! Ето ти на теб! Ето, спокойно, момче! Спокойно, хайде, хъпни ми пръсти, дай! Не се карайте, ето! Хайде. Айде, разрешете ми да ви покаляте. Айде, хъпни са малко пръсти. О! Ето ти този, ба! Ето ти хлебче. Айде. Айде, момче. Ето ти, ето. Хайде, хайде. Хайде, момчети. Не се карайте, бе, хора. Ето ме, близо до лебедите. Лебеди! Кажете здравей! Кажете здравей, лебед! Водата ще ме улее! Ето.